Псалом 148. Алилуя! Хвалете Господа от небесата, хвалете го във висините. Хвалете го всички ангели негови, хвалете го всички воинства негови. Хвалете го слънце и луно, хвалете го всички светли звезди. Хвалете го вие небеса на небесата и води, които сте над небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той заповяда и те се създадоха. И утвърди ги от века и до века. Който издаде наредба, която няма да премине. Хвалете Господа от земята, вие морски чудовища и всички бездни, огън и град, сняг и пара, бурен вятър, който изпълнява Словото му, планини и всички хълми, плодовите дървета и всички кедри, зверове и всички животни, гадини и крилати птици, земни царе и всички племена, князе и всички земни съдии, юноши и девици, старци и младежи, нека хвалят името на Господа, защото само Неговото име е превъзнесено, славата Му е над земята и небето. И Той е възвисил рога на людите си. Славата на всичките си светии, на израиляните, люди, които са близки Нему. Халелуя!